Phoenix моделът е собственият фундаментален модел на Leonardo AI, обучен върху големи набори от данни с изображения и текст. Той е подобрен така, че да улавя по-точно връзката между описание и резултат, дори когато описанията са дълги или включват много детайли. Специално е оптимизиран да разбира нюанси в стила и е създаден за да намали типични проблеми при AI генераторите, като например размазани елементи или неточности в композицията. Друг основен компонент на Leonardo AI е възможността за ясен текст в изображенията. Като една от големите иновации е, че моделът може да вгражда четим текст директно в картината. Това е полезно за създаване на плакати, на рекламни банери, на корици за статии или изображения за социални мрежи, където текстът е част от самия дизайн. И всъщност малко AI инструменти могат да го направят надежно, защото често буквите излизат изкривени, размазани или неточни, но конкретно Phoenix се справя много по-добре. Най-основната характеристика на Leonardo AI е всъщност възможността за възможно най-кратки съобщения и така наречени prompts, които да бъдат въведени от потребителите за създаване на картини и изображения. Edit with AI е допълнителна функция, която позволява да редактираш вече генерираното изображение чрез допълнителни текстови инструкции. Вместо сложните инструменти за редакция, потребителят пише прости команди, като например смени фона на залез или добави човек с шапка вдясно. Алгоритъмът анализира текста и директно вмъква промяната в съществуващата композиция, без да нарушава останалото изображение. Както вече споменахме, Leonardo AI е една от най-бързите и ефективни платформи. Генерирането на изображения става за секунди благодарение на оптимизацията на моделите. Системата използва усъвършенствани GPU сървъри, за да обработва заявки бързо, дори при по-голямо натоварване. Основните функции на Leonardo AI са, например, Text-to-Image, Variations, In-Painting, Out-Painting, галерия с стилове и шаблони и, разбира се, интеграция с други приложения, като например Canva. Text-to-Image е основна функция, където потребителят въвежда описание, така наречения промпт, а алгоритъмът създава визуализацията. Поддържа се от разнообразни стилове, като например реализъм, анимация, дигитална живопис, 3D илюстрации и много други, и позволява настройка на пропорции, цветове и ниво на детайлност, което дава повече контрол върху крайния резултат. Variations, или така наречените вариации, се използват при нужда от повече идеи, като се генерират няколко алтернативни версии на едно и също описание. Това е удобно за избор на най-добрия вариант, без да се започва от начало. А вариациите могат да са финни, като малки промени в композицията, или някои по-силни, като нещо съществено различни интерпретации. In-Painting позволява редакция на определени части от изображението. Като пример можем да дадем, че потребителят може да изтрие нежелан елемент и да го замени с друг. Например, като се въведе махни чашата и сложи книгата. Много полезно за финални корекции или адаптиране на картината за конкретен контекст създава In-Painting. Out-Painting от друга страна разширява изображението извън неговите първоначални граници. Например, ако имаш портрет, можеш да разшириш, образно казано, сцената наляво и надясно, за да се превърне в пейзаж. Подходящо е за създаване на wallpapers, банери или широко форматни илюстрации. Галерия с стилове и шаблони е следващата функция, като Leonardo AI предлага богата библиотека от готови стилове, които могат да се приложат директно върху описанието. Това спестява време и позволява лесни експерименти. Например, може да се превключиш между ретро комикс, маслено платно или снимка с висока резолюция. И не на последно място, интеграцията с Canva. Това са създадените изображения, които могат да се експортират директно в приложението Canva. Това позволява бързо вграждане на картината в банер, в пост за социални мрежи или в презентации. Съкращава се целият процес, като от идея се стига до готовия маркетингов материал.
Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ни дадете един лайк, абонирайте се за канала, за да разберете кога ще излезе следващото видео и да следите нашия контент и споделете в коментарите какво е вашето мнение за Leonardo AI. Строго препоръчваме да го изпробвате и да ни кажете какво мислите.